Сега ще ви кажа една секретна техника за здраве, която активира много мощно имунната система. Става дума за тимусната жлеза. Тимусната жлеза се намира ето тук. Това е орган, който отговаря преко за имунната система и да сме здрави. Обикновено, когато човек е малък, радостен, безгрижен и така нататък, радва се на живота, тимусната жлеза работи много добре, но когато започнат проблемите, т.е. сблъска се с живота директно, 20, 24, 5 и нагоре години, когато наистина започнат проблемите, лека по лека тази жлеза започва да закърнява. Човек започва да става огрижен, радостите от живота изчезват. Нали? Знаете, нали, че почти 90% от населението говори абсолютно негативно, новините са негативни. Тоест, народа масово е облъчван от средства за масова информация, от хората покрай него и така нататък. Тази жлеза закърнява. Човек започва лека по лека да губи силата на имунната система и започва да го атакуват всякакви видове болести. За да се активира наново имунната система, упражнението е просто, много просто. Просто трябва да почукате тук леко. И тимусната жлеза веднага отговаря. Аз го правя от години. При мен нещата са малко по-груби. Малко като Тарзан го правя. Но аз съм свикнал с това нещо. Ако останете така насаме и притихнете и почукате така леко, трябва да усетите един отговор отвътре. Това е имунната система. Тимусната жлеза веднага отговаря и активира имунната система. Това се чувства като една вибрация отвътре, която активира веднага цялото тяло. Жизнената енергия започва да тече с пълна сила. Всички клетки се радват, пеят и така нататък. И лека по лека, дори закърнялата тимусна жлеза, започва лека по лека да възвръща своите размери. Тоест, тъй като закърне, първо започва да се свива. С това почукване започваме да я събуждаме. Ако го правите всеки ден, когато се присетите, почукайте така леко. И така засилвате веднага имунната система. Ако се научите да го правите редовно, ако ви стане навик, ще бъдете доста по-устойчиви на абсолютно всякакви видове заболявания. И пак и отново, не се искат никакви пари, това го правите за собственото си здраве. Живи и здрави!